Телевизията Евронюс България. Това са минутите за икономика. Търговските ограничения на Доналд Тръмп осветиха борсите в червено. Това се случи по цял свят, не само в Съединените американски щати, също в Европа и в Азия. Има ли обаче опасност от глобална рецесия? Има ли шанс някои капиталови пазари да се възстановят по-бързо от други? И могат ли всъщност тези търговски ограничения и тези тарифи да бъдат една разменна монета за преговори от съвсем различно естество? Отговорите на тези въпроси ще потърсим от Стойчо Недев, основател на Viva Invest. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Започваме новината, или по-точно нашият разговор с една новина, която е всъщност валидна за всяка една почти държава по света, която има по-развит капиталов пазар. Червено и кръв по пазарите. И тук може би е момента, в който трябва да си зададем един, може би, трейдърски, дори инвеститорски въпрос. Тези сътресения и този спад, нещо краткотрайно ли ще бъде, или ще бъде нещо по-дълго? Можем ли да правим ние аналогии с предишни времена, кога сме виждали пак такива спадове? Мога да отговоря като Валерий Божинов, аз го харесвам изключително много. Значи спада ще бъде краткотраен, освен ако не е дълготраен. В смисъл, много е трудно да кажем дали един спад ще бъде краткотраен или не, тъй като има един момент, в който много е важно как е възникнал спада. Сега повечето инвеститори, които са сравнително млади, се спомнят само единствен спад в живота си. И примерно това е кризата по време на COVID, когато всички очакваха света да свърши и нещата отиваха на много зле. Спада беше изключително рязък, изключително дълбок и много кратък. Дали сега нещата ще бъдат такива, колкото повече време минава, толкова повече ми се струва, че няма да бъде чак толкова кратък. Аз така ми се струва, защото капиталовите пазари, по принцип парите обичат тишината, спокойствието и предвидимостта. Това, което прави Тръмп в момента е, че той е тотално непредвидим. Тотално непредвидим и в крайна сметка никой не може да... Прекъсвам ви само за секунда. Изгубихме картината с вас, макар че с глас също анализът, който даваме, смятам, че е интересен. Искам да задам един друг въпрос обаче. Разчитаме ли всъщност, че този спад не се диктува толкова от търговските ограничения мита, а може би от това, че имахме един балонизиран пазар преди това? Да. Има го и този момент. Пазара беше много оптимистичен, много добре така беше изхвърчал нагоре. Имаше една по-продължителна корекция, която продължи така почти година и нещо, което си беше нормално време за една корекция. И веднага след нея дойде такъв бурен оптимизъм, че нещата наистина бяха хъркнали твърде високо. В крайна сметка ние не можем да разчитаме, че нещата ще вървят само нагоре и само в права линия. Това е абсолютно невъзможно и в крайна сметка поради тази причина се случи именно този спад в момента, който просто отпуска набраното напрежение, което е било твърде високо нагоре, но в крайна сметка има съвсем истински причини това нещо да се случва, което виждаме в момента, тъй като този спад не дойде случайно. Самия избор на Тръмп за президент беше така нареченият Тръмп пъмп, нали? Тоест той напомпи пазара много сериозно, много нагоре излетя пазара. Очакванията към него, че ще бъде про-бизнес, про-пазарно ориентиран и така нататък. Тръмп винаги е казвал, че много се интересува от пазара, освен когато не спря да го интересува и започва да го интересуват други неща. В крайна сметка, наистина пазара беше много напомпен, наистина пазара има много нужда от корекция, но в момента нещата, според мен, имат шанс да станат нещо повече от корекция и тази корекция да бъде малко по-дълбока и малко по-продължителна, отколкото повечето инвеститори очакват. Разбира се, това нищо не значи, тъй като утре Тръмп може да смени настроението. В крайна сметка пазара се ориентира преди всичко и се движи преди всичко от настроение, особено в краткосрочен план. В дългосрочен план вече, ако нещата се дълбочат и той наистина продължи да играе тази игра, в която е непредвидим и никой не може да предвиди какво ще реши той утре, това никак няма да е добре за самата икономика, включително на щатите, защото аз не знам как точно мислят да правят нещата. Сякаш отиваме и към моят следващ въпрос, всъщност за една глобална рецесия. Все по-често чуваме това да се говори. Има ли такава опасност от една глобална рецесия? Принципно има, но такава глобална рецесия се случва и трябва малко повече време. В крайна сметка в момента нещата са Америка срещу всички и всичко срещу Америка. В един момент Тръмп играе покер и той е убеден, че държи най-силните карти, което може и да не е точно така. Той играе срещу твърде много противници. Той е свикнал така с малко, как да кажа,
поведението му е като на кълбой от Средния Запад, който влиза, ритайки вратата в Вегас, хвърля картите на масата и казва: аз съм човека. Сега някои хора това им въздейства страшно много и казват: да, това е силният човек, ние трябва да му се подчиним, но други хора са доста ловки и могат да така бързо да преметнат някои силни хора, че не е сигурно дали Тръмп ще си изкара мандата. Така, в крайна сметка, аз не мога да кажа дали ще доведе до глобална рецесия, но за момента може да доведе и до някои приятни неща, като например засилване на търговията между Китай и Европа. Защото в крайна сметка, ако много хора смятат, че Америка така запада, и в интерес на истината един от факторите, които ми се струват, че подчертават много ясно този факт, е последната президентска превара. Ако най-доброто, което може да излъчи Америка за президент е Байден и Тръмп или Камала и Тръмп, нещата не изглеждат особено добре. Тоест, в този момент аз почвам да чувствам горд българин. Нали? Те кандидати са на нивото на нашите кандидати, в някои случаи под тях. Та в крайна сметка, не знам, глобална рецесия може и да има, но аз по-скоро изключвам този вариант. По-скоро ще има някакъв страх, шаш и паника известно време, който най-вероятно ще мине, при всички положения ще мине, т.е. никой не трябва да очаква, че света ще свърши. Т.е. той може и да свърши, но това на никого няма да донесе, нали, полза, така че по-добре е да мислим, че няма да свърши. По времето на COVID много хора смятаха, че имаше един такъв девиз: всички ще умрем, нали, така написан като мемета. Ние умряхме. Много хора, нали, все още много хора са живи, много малко хора умряха в крайна сметка, не че бяха малко, нали, за времето, в което се случи, но в крайна сметка света се върна към нормалното и изведнъж нещата не изглеждат толкова черни. В момента изглежда се едно Америка е на ръба на това да обяви търговска война, що пък не е реална война след това и така нататък на някого, но лично на мен ми се струва, че това по-скоро е типичните тръмповски блъфове, които той е малко хазартен играч, не малко, и в крайна сметка блафира. Най-вероятно, ако загуби, това едва ли ще има кой знае какви последствия за него самия. Може би ще има някакви последствия за някаква, да кажем, за американския народ, но мен американския народ не ме вълнува особено, тъй като аз не живея в Щатите, аз живея в България. Ме интересува влиянието на тези процеси върху мен, близките ми и хората, които живеят около мен. Облагам се за вашите думи. Светът няма да свърши, и ако е така, къде обаче на първо време би изгряло слънцето? Видяхме, всичките по-значими фондови борси се осветиха в червено през последните няколко дни. Можем ли да гадаем или да се опитаме да предположим къде биха се осветили в зелено в най-скоро време? Зависи от, как да кажа, от новините и от развитието на процеса, но обикновено там, където болката е най-силна, отскачането после е най-силно, тъй като пазара има навика да се напомпва и в двете посоки. Той е като един ластик, който като бъде опънат прекалено много, отскача обратно още по-силно. В крайна сметка той беше опънат твърде много нагоре, зареден с огромни очаквания, които не само не се оправдаха, но последваха доста големи разочарования. Нали? Тоест, очакванията, че Тръмп ще направи много хубави неща за пазара и за инвестициите, изведнъж се оказаха нереалистични. И в крайна сметка хората са разочаровани, бързо разпродават, тъй като те са купили тези акции с надежда и си вярват, че нещата ще се оправят. В крайна сметка не е невъзможно много бързо да се върне точно Америка, да се върне първа като такава, но в крайна сметка имаме и още нещо, което трябва да отчетем, че пазара в Европа, всъщност, за разлика от така наречената Тръмп пъмп, т.е. напомпането по времето на Тръмп в Щатите, пазара в Европа изостана доста. Да, Европа си има своите проблеми, категорично. Аз не искам да казвам, че Европа е света в дадена пита, тъй като живеем там. Тук има доста неща, които трябва да се оправят. И между другото, интересно е да се види, че това поведение, нали, хулиганско би го нарекал аз, поведение на Тръмп спрямо Европа и спрямо света дори, накара Европа да си направи извода, че тя трябва да бъде по-малко зависима от него. Изведнъж дори желанието на Тръмп да се купуват американски оръжия беше посрещнато в Европа с едно съмнение, тъй като казват, той утре може да ги изключи, както ги изключи в Украйна някои ключови системи. Ние като си купим оръжие, ако той не е наш приятел или реши, че ние вече не сме му приятели, това оръжие, доколко е използваемо. Говорим за високотехнологичните оръжия, нали? Разбира се, не говорим за пистолети, автомати и обикновено конвенционално оръжие, говорим за управляемите ракети, за дроновете, за самите GPS позициониращи системи и така нататък. Та в крайна сметка Европа разбра, че... Моля? Секунди до финал на нашия разговор. Добре. Времето тече доста бързо, когато говорим.
делото на давещите се е в ръцете на самите давещи се, че тя трябва да се оправя сама, което не е лошо. В смисъл, имаше нужда от това. Европа беше много спокойна, но всъщност войната в Украйна и избирането на Тръмп накараха да разбере, че спокойствието, което е очаквало, че продължи вечно, всъщност няма да продължи вечно. Тук слагаме точка на нашия разговор, може би с пожелание това спокойствие да се върне, но с една много по-разумна и много по-успешна Европа. При нас беше Стойчо Недев, а вие останете с програмата на Евронюс България.